Здрасти, Колю. Здрасти! Кажи как се чувстваш в Букурещ? Как минава престоят ти в Букурещ? Уникално добре. Доволен ли си? Днеска ходихме 5 часа. Да, метрото видях, какво видях? Замъка на Челшевско. Палата, бе, дебил. А? Палата. Палата, да, е палата, замъка там. Замък, ти не си у Англия. Палатката на Челшевско. Кое? Палатката? Малката палаткица. И сега си почуваме до вечера. Че ще... Вечера сме на едно много яко парти. Тука чеки, ей, нищо. Натрупали. Ой, суми. Джагаре, джагаре. Вау! Сега ще гледаме Сол 5. Сол 5. Сол? Сол! So seductive. I take you to the candy shop. Снимаш компютъра? Снимай. Къде ходи? Кое? Ти? Аз ли? Къде съм хубав? Ходи, сега съм в Букурещ. И как е? На това, тук като изляза пред това и се вижда река, каква беше тя? Нил. Да, нещо, Дъброви, какво бе? Дъмбовица. Дъмбовица, централната част тук, Пияца Рома. Пияца Рома, знам си какво беше. И въобще апартаментът е 6 звезден, много добре обзаведен. Това тук е, в момента сме в кухнята. Това не е кухня, бе. Кухня, бе. Кухнята в смисъл за това изглежда и семпо. Иначе, ако ги караме в хола, ще му свърши батерията. Ма, стига, бе. Тръща нормално. Кога ще си ходим? До вечера? Айде си ходим, че нямам търпение. Вечера сме на парти. О, да. Ето е толкова, съм. Дай, пущай. Това е началото. Да.